дарение на ценни архивни документи получи историческия музей в Карлово по повод честването на 138 години от освобождението на града. Ценните архиви са закупени с лични средства на кмета на града Емил Кабаеванов и с помоществователи. С този негов акт постъпват в фондовете на музея и вече ще бъдат собственост на музея и на града. Автентичен документ от 11 март 1918, който доказва, че е създаден инициативен комитет за построяване на железницата Карлово-Пловдив, е един от най-ценните текстове, които ще обогатят експозицията на музея в Карлово. Документът удостоверява, че изграждането на ЖП линия в онези години е било от изключителна важност за икономическото развитие на региона и целият обществен елит на Стремската долина е настоял това да се случи. Тази инициатива за строежа на ЖП линията е била подкрепена тогава от всички представители на партиите в нашия град и от всички дружества, обществени дружества, които са съществували и са функционирали тогава. Те са потърсили съдействието на едни много уважавани в България хора, които са родени тук в долината, и тук виждаме, тя е подкрепена, този инициативен комитет е от Иван Естатия Гешов, от Иван Вазов, от Борис Вазов, от доктор Димитър Киров, от инженер Васил Тантилов. Другите две дарения са книга за Васил Левски от 1941, издадена под редакцията на Стефан Каракостов, съдържаща събрани писма, статии и любими песни на апостола на българската свобода, както и оригинален очерк от 1949 с автор карловеца Никола Славчев, посветен на 100 годишнината от построяването на храма Свети Николай в града. Интересен е, защото в него са събрани спомени, издирени от Никола Славчев, за начина, по който е бил построен този храм. За първи път посетителите на музея ще могат да видят ценните експонати в навечерието на 19 февруари, когато се отбелязва годишнината от обесването на Васил Левски.